Алманах с творчеството на децата от литературният клуб Касталия към Варненският общински детски комплекс ще бъде издаден през месец юни. Сборникът включва най-добрите произведения, сътворени от възпитаниците през последната година. Той е под наименование «Докосване до Касталия» и се издава за 12-та поредна година. Сега издаваме и алманаха «Докосване до Касталия» юни месец, където са събрани произведенията на децата над 350 произведения в алманаха за една учебна година. Такова творчество от деца, още повече събран труда им в книга. Това го правим вече за 12-та поредна година и мога да кажа, че ние разполагаме с един огромен архив от творбите на децата, претворени в тези алманаси, които издаваме. Литературният клуб към Общински детски комплекс Варна е създаден през 1996 година. Негов ръководител е Магдалена Маркова. В клуба децата от 2 до 12 клас получават знания и умения в сътворяването на произведения в различни литературни жанрове – стихове, есета, разкази, приказки. От 2019 година възпитаниците на клуб Касталия списват и собствен вестник.